убити, всъщност може би са имали български паспорти. Това поне твърдят източници на TV7 тук на място от Македония. Това, което нашия екип за този един час тук в Скопие успя да научи, е, че с почти 100% сигурност поне един от тези петима е бил и български гражданин. Всъщност това е... Нашата проверка установи, че човека се нарича Александър Наковски. Той е роден на 28 август 1984 година и е получил българско гражданство, т.е. той е имал български паспорт и се е водил гражданин на Република България от последните 3 години. Новината е ексклюзивна, доста изненадваща. Пак да повторя, информацията ни с Диана Радева е, че най-вероятно и петимата убити македонци са били български граждани, макар че 4 от тях са твърде млади, но имаме потвърждение с почти 100% сигурност за един от тях. Той се нарича Александър и е загинал на 22 години. Всъщност това, което разбрахме тук на място... Един от петимата загинали е български гражданин. Би трябвало и българските съдебни власти да участват в това разследване. Тук македонските политици доста коментират тази тема и дори спорят дали това е политически или етнически екстремизъм. Версиите са много и различни, включително и за това дали акцията продължава и на територията само на Македония ли продължава тази акция, или тя засяга и съседни територии, да речем като Косово. Над 800 човека от силите на реда на Македония участваха в акцията. Сигурен съм, че тази новина, която ви съобщихме с Диана, е стигнала до България, макар и по неофициален път. Това, че TV7 е първата телевизия, която съобщава на цялото българско население, най-вероятно не означава, че българските власти не са разполагали с такава информация, макар и по неофициален път. Но така или иначе можем да смятаме, че от тук насетне ще има доста реакции от страна на българските власти на новината, че един от петимата загинали в Македония преди няколко седмици е български гражданин. Сега ти предлагам, Диана, да поканим и нашия събеседник. Разбира се, темата е много гореща, актуална. Сред петимата убити край Скопие на 13 април няма български граждани. Това заяви говорителят на Министерството на външните работи Весела Чернева. Според екипа на TV7 в Скопие има съвпадение с имената на български гражданин, който е жив и здрав, като разликата е в датата на раждане. Какво